Коментар от жена. А не бе, жените си правят каквото си искат. Ами ако е така, да дойда да те удуша, защото няма да носи отговорност. Отговорът е, че след като някой може да задава такива въпроси публично към друг човек, от личния си профил с лицето и имената си, на този етап то най-вероятно да, може. Когато питах тази жена, дали сърцето й е добро, след като я минават такива помисли, как ме души лично мен, тя ми отговори, че изопачавам думите и че манипулирам. Жените правят с мъжете точно така от доста време. Казват си им в лицето точно какво им мислят, а после се правят на света вода на напита и на жертви. Женската привилегия в най-чист вид, пред очите на всички и най-безсрамно. Споделят се болни мисли за желание за извършване на моето убийство с голи ръце. Последвани от фръцване и заявяване, че аз съм единствената лоша от всички иначе добрички жени. Но това е хубаво. Така да излизат бесовете навън пред всички. Да не се разправяме повече дали жените масово са добри хора. Ами да си знаете като мъже, че те могат наистина безнаказано да си правят каквото си искат. И се възползват от тази привилегия с пълна сила. Еми да, очевидно са опасни. Вижте какви помисли имат. И това под моите видеа е постоянно. Това, ако не е крадецът, който вика дръжте крадеца, аз не знам какво е. Хайде сега всички жени, моля, които все още сте готови да твърдите, че заслужавам да умра или да вляза в затвор или в лудница, сложете по един коментар, да ви блокирам най-сетне и да продължим разговора в малко по-спокойна среда, в която не се говори за убийства. Толкова е просто. Ако имате нужда от разговор, може да ми пишете лично съобщение. Ако имате желание и възможност да ме подкрепите, линковете са в първия коментар.